Пристигам за да питам как
rapa. É cavatador, diga biotita, porque na tecla cê topata. Eu acho nasci grata e curto os pães com mutata. O CC, vê seu bata, os curti, os negata. A cutrava, vreava, diga aí. Chato não é pesata, dá pra ser doce, corata. O darilho ingredata, pritina tá do boga. Nasci de que é pulsata, tinge botando em puta, vai exavir-se o parata. Pra se ter que ser batuá, coete na trupi. É uma cisão da ferrobi, na trupi de pari. Chato o vreme, tu leste, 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 assisti. Esbudite na pravi, isso é ser fumi. Razmisli, fumisli, e rechene e zepi. Na tazi, zemia, lima, drogo, onde está milhão. Pati, pod, teni, o campa tá para. Za to va, kaj taká, si živé a načeká. I kam svoje te ideali, a sa štrafa predvavia. Ništo ne štadia, ustremil sa s tebou kršto. Няма да се ста, на мене не присъщо, не присъщо, не присъщо, не присъщо. И вечер от хип-хоп. Разбиси, помисли и решения вземи. Разбиси, помисли и решения вземи. Разбиси, помисли и решения вземи. Аре ми чуя. И Eu na pista tá ritma e você tem esse volume na dança seca de você gasta esse pulso pra você e nega puxada se cena sua de tá gastando forte faz coros na piras deixa de ser isca pronto da nespiras põe na tete regressa e te dava trilé troca tá é o que está na mania de Чувства се безгрижен, когато си подвижен. Забравяш за проблеми и за чъпи гати теми. Боси се на борда и тук е песата. Виждаш колко лесно се сива спецата. Зимната картина, цялата пазина. Тия не е няма, къде отива. Купета се завърша, а тази рима. Важното за нас е равновесие да има. Веки е тази за всичко друго за прави. Това желание гори нашите души. Равновесие пази за всичко друго за прави. Това желание гори нашите души. Забавлям се, зарибявам се и кишне ми пука. Не иска да ме заводе отвратителната скука. Кото трябва защитавам, боря се, уселявам себе си. Уважавам тайно материални хора се упрощавам. Знам, че не може без пари, но трябва ли те да покваряват нашите съдби? Ти ми кажи, буя, едно, и две, и три. Аре вечер, хип-хоп! Помисли и решение вземи. Размисли, помисли и решение. И сега ще пеем само стари парчета, май. Айде сега почваме старите парчета на песни и духа. Сега, ако ще се лъжа следващия трак, да, той е посветен на всички B-Boy. Yeah. MC Атанас. Защото трака знаете, ние сме от Пленен, Прейкс формация Ефект. Респект за Прейкс формация Ефект! Айде да избикаме за Прейкс формация Ефект! Айде да избикаме за Прейкс формация Ефект! Айде да избикаме за Прейкс формация Ефект! Айде да Често хората ме гледат, едно съм гуманьонеца. Даже се е случвало да ми предлагат парица. Само защото ланеца съм заменил с парица. Разулите на плъсата, едно съм отрежданеца. Не аз съм лута, той е дето претензира, че за жалкия си раб може толкова да стопира. Ако мода е за теб, за нас е въздух и вода. Отворено съзнание и душевна свобода. Нека аз да съм кожар, играем си идол от екрана. Сплачени пантофи, жени си е 300 грама. Ако брат се качена, брат, падава ли ти мир? Отдава вече
чувам и се той е бъна и не участвам отвратен съм от слепото пиянство, задушава ме невежеството и ска пространство. На бас ти бяте да бича всичко, всичко през мика, ти аз обичам, то ти рад не, тия, не си имам проблем, ще що би разкачал, що би ой не, полудева майка му и какво стана сега, ще живее ли си скопа и кога, ако ти си бъм видял добре, аз не съм, аз имай казата и оттате, навън да съм. Имаш, върни се и за брат, на ти на баща ти мама, да не си да чуш от вас. Аз имам ерекция, тук от една брат е все, а и аз няма никакъв проблем. Чем о, следващия най-монотонният и ден, кое е крипто? Крипто зовете BFG, стоим надалече от изтриги и лъжи. Няма никакъв проблем, мисълта да отвлечем. О, следващия най-монотонният и ден, кое е крипто? Крипто зовете BFG, стоим надалече от изтриги и лъжи. Сутрин до мрак, битове в гаража режа, само основата е здрава, стабилен стиг да се строежа. Отстъпи назад, не режа, не искам да се режа, дори ме тъп от нас смежа. Излизам на манежа, няма начин да не карам изкривение си стил. Ако съдя по ефект, не на себе си на стил. Кутва се понякога да ме взима за мрезда, но си жите са далече от планета със земя. Аз добре съм, просто тръпвам ти ми рогле. И каквото и да става, гледам винаги напред. Няма никакъв проблем, мисълта да облечем. О, следващия най-монотонният и и стоим надалече от изтриги и лъжи. Няма никакъв проблем, мисълта да облегнем. До следващия знаем имам отборният и ден, кое е крито. Крито зове за тия си и стоим надалече от изтриги. От мен да знаеш нещо, брат, винаги личи си. Кой е вътре на шига и кой е истински зависим. Казва, че си няколко нива на нас, добре бъди си. Но защо когато чуеш, той е рап, гледаш ли са? Питай който всеки ще си каже, че не става. Само с мрак, дрехи има гледа и ще слава. За себе си го правя, рапа сам се получава. Респект е за всеки, който напълно се отдава. Само бре, девето ще кажи кой е държал на теза. Искам се преместя в 86-та. Не можеш да докоснеш бистри и ти да съвиш. Това остава бибой, а пък ти оставаш вън. Има ли бибой? Има ли начин на хитко? Няма никакъв проблем, мисълта да отвлечем. От следващия най-монотонният и ден, кое е крито? Крито на обвете пие си. Стоим надалече от изтриги и лъжи. Няма никакъв проблем, мисълта да отвлечем. От следващия най-монотонният и ден, кое е крито? Крито на обвете пие си. И седим надалече от изтриги и лъжи. JEFF CUTT on the wheel of steel. Hell yeah! Сега тук ще направим една такава схема. MC-ата нас минава за грамофона, а DJ-ата нас излиза тук с мен на микрофона. И сега това нещо трябва да бъде последна подкрепа! Всички за него? Ехо! Казахме, че продължаваме с само стари парчета. Кала, едно парче на група B.M.D. Чей, чей. Ай са, ръцете горе всички. Ей, хей я, погледнете и чуйте силата.